Напоследък много се говори дали ще изчезнат креативните индустрии или ще се стопят много заради изкуствения интелект най-вече. И днес реших да споделя моите мисли по тази тема. По принцип, винаги едно нововъведение оказва голямо влияние върху вече утвърдени практики и всички, които коментират тази тема, бързат да сравняват навлизането на изкуствения интелект с нещо от миналото и как някакви нововъведения в миналото са се отразили на креативните професии. В фотографията, примерно, такова сравнение е с навлизането на дигиталната фотография и как тя се отразила на тогава филмовата фотография. Всички фотографии са били на мнение тогава, че фотографията вече не е това, което е било. Мъртва е. Вече всеки може да прави снимка с фотоапарата. Има автонастройки. Няма нужда да разбираш почти от нищо. Може да насочваш камерата и да правиш снимка. И общо взето притеснението е било, че това ще доведе до спад и в качеството на фотографията, и като цяло фотографията като бизнес. Същото нещо в изобразителното изкуство. Там няма такива големи сътресения като фотографията, но има всъщност дори още по-големи с навлизането на принтерите. Въпреки че печатаща техника има още от много отдавна, но на масовите дигитални принтери, как това ще се отрази на рисуването като цяло. Дали няма вече всеки може да принтира всичко, след като можеш да си направиш принт на Мона Лиза, защо ще си купиш картина от художник, който едва ли е талантлив като Леонардо да Винчи, и разни такива притеснения имало при много художници и все още ги има. Същото нещо и при музикантите, които са разчитали изцяло на продаването на албуми преди, и то в доста близко минало, след дигитализацията на музиката на MP3 формата. И там е било как ще се изкарва пари от музика, като вече не може да продаваме албуми, защото всеки може да си свали музиката, може да използва музиката. И общо взето такива сравнения се правят и с изкуствения интелект. Разбира се, изобщо няма да подценявам изкуствения интелект и да го сравнявам с някои от тези други нововъведения, защото реално сега наистина нещата са доста по-деликатни и изкуственият интелект е, смея да твърдя, много по-голяма новост спрямо сегашния свят, отколкото примерно е било преминаването от филмова към дигитална фотография. Разликата е, че докато тогава примерно пак е имало нужда от човек да направи снимката, сега вече няма нужда и от човек. Тоест, тук сега ми се отдава възможност да спомена едно сравнение, което постоянно го чувах по-рано и просто се удрях по главата като го чуя, защото беше толкова глупаво. Сравнението беше, че като има някакво нововъведение, хората просто се преориентират и си намират нова работа и даже най-често го сравняваха това с изобретяването на автомобила и какво се е случило с конете и с каретите едно време. Помежду другото, един фън факт. Не знам дали знаете, но защо тротуарите са повдигнати леко така от улицата. Интересна причина е, че това е още от времето, в когато всичко е било, не е имало автомобили и хората са предвижвали основно с каруци, карети и с коне. И просто тротуар е бил повдигнат, за да не се стъпва в изпражнения от конете, които са били по улиците. Представете си как им е решил преди автомобилите. Сега се оплакваме от пушека от автомобилите. Представете си какво е улицата да е зарината в конски изпражнения. Въпреки че смея да твърдя, че може би е по-полезно, отколкото дима от дизела и бензина. Но света се променя. Да се върна на сравнението. Хората сравняват, че с изобретяването на автомобила, на всичките тогава бизнеси, които са били с превоз на хора и на стоки, просто са се преориентирали и са минали на автомобили от коне. Само че в началото никой не осъзнаваше, че сравнението, което прави, е изключително глупаво, защото хората не трябва да се сравняват с хората, които са управлявали каруците и каретите тогава. А ние сме по-скоро в ролята на конете. Тоест, изкуственият интелект сега заменя хората, не заменя инструмента, който хората използват. Тогава, ако един, да кажем, кочияш е станал шофьор, за него нещата не са се променили кой знае колко, намерил си работа. Сега в момента, да кажем, един художник
Не може нищо да стане с рисуване вече. Не може да се смени така професията, защото просто неговите умения са заменени. Той самият е заменен. И така в много индустрии, примерно хората от полето са отишли в заводите, нали, сменила се е професията, но не са станали излишни реално. Намерили са си нова работа, след като, нали, обработването на полето е станало много по-лесно и не е имало нужда от толкова работна ръка. Все пак е имало нужда от работна ръка за заводите. А сега, колкото повече си мисля, и ако сте ми гледали другите клипчета, виждате, че реално с изкуственият интелект просто вече не мога аз да се сетя какво масово биха работили хората. Говоря, нали, за голяма част от населението. Нали, в това клипче наблягам на креативните индустрии, там сега ще кажа и позитивните неща. Но за масовата част от населението просто не мога да се сетя каква нова работа биха си намерили и за всички ще бъде много зле в близко бъдеще, защото след като една професия се замени и се автоматизира и се изхвърли човека от нея, този човек трябва да отиде в друга професия. И когато това автоматизиране става в почти всички професии, за които се сещате, съответно опциите доста намаляват какво ще могат да работят хората в близко бъдеще. И дори професиите, които си мислят, че са сигурни и че изкуственият интелект не може да им повлияе по никакъв начин, нека се замислят какво ще се случи с техните професии, когато десетки, стотици и хиляди хора останат без работа и почнат да си търсят нови занимания и професии и видят, че всъщност тези професии са недокоснати от изкуствен интелект, те съответно ще се насочат към тях. И да кажем, ако сте фризьор, примерно в момента и си кажете, моята професия, изкуствен интелект никога няма да се научи да постригва. Е така наистина за сега. Никой няма да се довери на изкуствен интелект да го постриже. Дори да има робот, който борави с ножицата, но може би ще има 10 програмиста, 10 художника, 10 музиканта, които ще са решили да станат фризьори. Съответно и тази професия ще пострада. Въпреки че пряко не е засегната от изкуствен интелект, косвено ще бъде засегната и така ще бъдат всичките професии засегнати косвено. Но стига толкова с негативизма, нека го поговорим сега за креативните професии. Що е то креативна професия и има ли то място у нас това нещо? Истината е, че както и при фотографията, както дадах пример по-рано, от филмова на дигитална фотография, като се е минало, да, всеки може да прави вече снимка, но реално работата на професионалните фотографии не е толкова засегната и в крайна сметка бих твърдял, че дори е улеснена от това нещо, защото просто е станало по-лесно да изпълняваш задачите си, а в крайна сметка масово хората искат професионалист да им свърши работата, за която е важна за тях. Разбира се, за семейни снимки и за всички такива снимки, които, нали, не са на професионално ниво, няма нужда вече от фотограф. И някои фотографии, нали, засегнати са били, защото преди дигиталната фотография малко хора са могли да си направят семейни снимки и да си ги проявят и всичко така, да си ги принтират, докато сега е много по-лесно. Но всъщност истинската креативна работа на фотографите въобще не е толкова пострадала, даже се е подобрила. Същото нещо ще се случи и сега с изкуствен интелект, но определено ще мине известно време преди да се нормализират нещата и ще има малко така сътресения. Вече има някакви признаци, че нещата се подобряват. Скоро четах една статия за обединението на портретните художници, мисля, че в Англия или в Америка, ще ви изложа сега точно, портретистите в Америка, примерно, и са отчели, че през последната година има доста голям ръст в приходите. И това говорим за професионалните художници на портрети. И това се оказва, че е така, защото е станало, нали, да използвам модерната дума, е станало флекс. Това да имаш ръчно рисуван портрет от художник, а не да си генерираш портрет с някой от AI инструментите. Вече тук опираме до човешка психология и хората, които имат пари, винаги, разбира се, ще предпочитат да си почешат егото и съответно искат да закачат на стената си рисуван техен портрет, а не направен в Midjourney или някой друг инструмент и просто принтиран. Така, добра новина за професионалните портретисти. И като се замислим, това ще е във всяка една индустрия креативна. Ще остане работа за най-добрите. Винаги ще има работа и дори ще стане по-добре. Защото
Наистина това, което дава изкуствен интелект е доста обилно вълна от възможности за създаване на различни неща и за масово за потребителя е много лесно да си направи сам всичко вече. Няма нужда от професионализъм в повечето неща. Хората вече могат да си правят музика за YouTube клипчетата, да си генерират тъмнейли. Няма нужда да наемеш графичен дизайнер да ти го направи това нещо. Но все пак това са неща, които никога истинските професионалисти не са се занимавали с тях. Това е така, може би средния клас от професията се е занимавало с това да прави музика за YouTube клипчета. Виенският симфоничен оркестър не е правил музика за YouTube клипчета, нали? Говорим, те са големи професионалисти. Същото нещо и с графични дизайнери, едни от най-големите графични дизайнери. Работата им е в безопасност в момента, защото те просто не са правили никога неща, които сега се правят с изкуствен интелект. И може би съвета ми към хората, които се занимават с нещо креативно е, че трябва много бързо да станат част от топ процента на професионалисти в тяхната област, защото за този топ процент ще предстоят много добри времена, но за средния клас професионалисти определено предстоят лоши времена. Защото ако сте посредствен художник, рисуваш портрети, няма никой да иска да си закачи грозен портрет на стената. Всеки ще търси професионалист художник, който ще му направи уникален, красив портрет. И същото нещо във всяка индустрия. Понеже започна за фотографията да говоря, било то в сватбената фотография, вече се говори, нали, че изкуствен интелект може да качите снимки на гостите и да генерира снимки. Все едно са били в всички локации, които са заснети за сватбата, без изобщо да се налага да стават от масата. И хората, които искат да спестят пари, определено ще имат някаква възможност да си улеснят нещата, но все пак, когато става въпрос за такива големи спомени и важни неща за хората, винаги ще търсят големия професионалист, въпреки че той може да взима доста по-скъпо. Общо взето за професионалистите в тяхната област промените са, ако се замислят по-дълбоко, са добре дошли, защото тези иновации убиват средният клас, а професионалистите винаги са се оплаквали от средният клас, защото до някъде той се е мешал в работата, е създавал лошо ниво на работа и е взимал все пак доста клиенти. И реално сега този инструмент, който идва изкуственият интелект, позволява на професионалистите да си задържат своето ниво, като унищожат, така да се каже, средния клас. Защото тези инструменти са в ръцете на всички. Когато един професионалист в дадена област има възможност и той да използва изкуствен интелект, но в същото време той може да направи нещата дори без изкуствен интелект много добро, на много добро и високо ниво, то тогава, ако той е с отворено съзнание, нали, и не е доста така с закоравяло мислене, може да си увеличи доста бизнеса. Тук може да дам пример дори с YouTube. Сега, докато един добър YouTube създател на видео има много по-голяма конкуренция от така наречения AI слоп, той всъщност има и възможността доста повече да подобри процесите си на работа и да почне да се създава дори с помощта на изкуствен интелект, но много внимателно, разбира се, доста повече съдържание, доста по-качествено съдържание, защото той си знае професията, така да се каже. Докато тази вълна от AI слоп реално на първо би изглеждало, че тя му влиза в бизнеса и ще му доведе много конкуренция. Всъщност ще се окаже, че това не е никаква конкуренция, просто така на жаргон плява, която за нищо не става. А и тук да спомена за гурутата, пак да включа нещо. Те казват, нали, сега постоянно в клипчетата, промотират изкуствен интелект, че с него може да правите всичко, не ви трябват никакви познания. Изкуствен интелект всичко ще направи за вас, не ви трябват никакви познания в тази област, било то в рисуване, било то в някаква друга креативна дейност. Аз ще ви науча как да го направите с изкуствен интелект. Това е, може би, една от най-големите глупости, които съм чувал, защото те, разбира се, го правят за да си продадат курса, но ако се замислите малко на думите им, как може вие да се съревновавате с един професионалист в дадена област, без да имате никакви познания в тази област, само с помощта на изкуствен интелект, като този професионалист също може да използва този изкуствен интелект. Само че той има така наречения unfair advantage, защото той всъщност, освен че има същите инструменти, които вие имате, той има и много по-големи познания в бизнеса и във всичките тънкости на бизнеса.
Така че не се доверявайте на такива гурута, които само думата, която трябва да чуете и която трябва да ви откаже е: няма нужда от познания. Има огромна нужда от познания във всеки един бизнес и тези неща, които ги говорят, са пълни глупости, само да си продават курсовете, затова не им се връзвайте. Гарантирам ви, че ако нямате никакви познания в една област и си решите с изкуствен интелект да конкурирате професионалист, който е правил цял живот това нещо, няма да успеете. Има начин да успеете, нали, не искам да обезкуражавам никой, но този начин да извървите пътя, както се казва, да по-добре започнете все пак да се учите как са го правили хората преди изкуствен интелект. Използвайте, ако искате изкуствен интелект да си помагате, но изкуствен интелект ще създаде просто един AI слоп. И да, може да има някакви първоначални успехи, но ви гарантирам, че след няколко месеца ще си кажете: по-добре да си бях намерил работа я в Макдоналдс, я някъде другаде, да се опитвам да взема работата на някой професионалист с изкуствен интелект, без аз изобщо да разбирам нищо в тази област, само защото някой гуру ми го е казал. Даже обмислям да почна да говоря за тия гурута, защото постоянно ми излизат, не знам. А между другото, сега един съвет ще ви дам от мен. Една от професиите, които ще има голям напредък в ерата на изкуствен интелект, това е именно гуруто. И AI гуруто особено. Защото това са хора, както професионалистите казваме, ако не можеш да правиш нещо, то най-лесният начин е да го преподаваш. И в ерата на изкуствен интелект, когато хората ще си губят професиите, то тогава те стават отчаяни. И отчаяният човек е много лесен за манипулиране. И тези хора точно това правят. Опитват се да манипулират, за да си продават курсовете. И така може да ги различите. Когато ви кажат, ето ще ви кажа една издавка в техните. Те са много, но тази, че не трябва да разбирате от нещо, с изкуствен интелект може да го правите. Чуете ли го това, бягайте далече. Дори обмислям една серия клипчета, в която точно да се захвана за тези реклами, които ми излизат постоянно и да ги коментирам, защото просто са толкова смешни. А в същото време виждам, че има хора, които се заблуждават и им се връзват. И просто това, даже виждам, че пък има други хора, които вече го правят това, нали, оборват разни такива глупости и общо взето пазара взима да се саморегулира, така да се каже. Защото когато се говорят някакви пълни глупости, съответно може би е хубаво да има и някакъв отпор и вече хората могат да си направят извода кой е прав, кой е крив. Ето още един съвет: има голям глад за това да оборвате глупости, които се говорят от разни гурута, защото те са изключително лесни за оборване с елементарни факти. Въпросът е, че, нали ви казвам пак, когато един човек е отчаян, е много лесно да го манипулираш. И това го използват. Но да завърша с нещо позитивно все пак, въпреки че тази тема ще я продължа и даже ще стана доста активен по нея, мисля. Но позитивната нотка, която трябва да се извади, е, че има надежда, ако решите в нещо да се занимавате, да го направите, но определено се стремете да сте на професионално ниво. Не разчитайте на обещания за бързи пари, но не разчитайте на някакви обещания, че някой ще ви свърши всичко, вие само ще трябва да прибирате парите, така да се каже. Ще трябва да станете доста добри в нишата си, за да може да сте доволни от резултатите. Затова действайте. Има шанс да се включи с един пример в рисуването, защото аз все пак съм започнал креативната си кариера като художник. Знаете ли защо е най-трудно да се рисува човешко лице? Човешкото лице е може би най-трудното нещо да се нарисува, защото хората по цял ден наблюдават други хора и ги гледат в лицето. И така в мозъка на хората има много добре изградена представа какво представлява едно човешко лице. Много законови пропорции в човешкото лице. И ако не се спазят тези пропорции, то дори човек, без да има никакво набито око и да изобщо да не е професионалист, той веднага ще ги забележи тези неща, защото поради факта, че той по цял ден гледа други хора и знае, че между двете очи има специфично разстояние, той не ги следи тези неща, но просто в мозъка му е закодирано да ги разпознава. И ако сте художник, който рисува лица и не спазвате тези закони в пропорции, то веднага се личи, че има грешка и не изглежда добре.
Дори хора без никакъв интерес, нито в рисуване, нито в нищо, просто като видят един портрет, веднага ще знаят дали го е рисувал професионалист или не. И защо го казвам това? Защото това е същата аналогия и в бизнеса. Когато не правите нещо професионално, не подценявайте хората. Може би 90% от хората имат, използвам пак една чуждица, доста добре развит булшит детектор в себе си. И въпреки, че вие може да си мислите, че правите нещо, което е доста близко до това, което копирате, почти всеки, който погледне, веднага ще може да засече дали това е изкуствен интелект, дали това е фалшиво, дали човека отсреща е професионалист. Затова по-добре да се стремим да бъдем професионалисти и може би бъдещето е на професионалистите, които се научат да използват изкуствен интелект така в работата си, че да бъде просто един инструмент, както е фотоапарата в ръцете на професионалния фотограф, както е четката в ръцете на художника, както е музикалният инструмент в ръцете на музиканта. Но нито фотоапарата може да замени професионалния фотограф, нито четката може да замени художника и така нататък. Затова, ако искате да бъдете професионалист в дадена област, трябва да се извърви пътя. Надявам се това да е позитивното нещо, което може да се извлече от това клипче. Тези клипчета си ги правя като вид терапия и за себе си, така че не искам да излиза се едно, получавам някой. Може би най-много получавам себе си. Затова ще ми е интересно да чуя и вашето мнение в коментарите. И ще се видим следващия път.